Здравейте, приятели на Ями Ями! Радвам се отново да ви посрещна в кухнята, в която днес ще готвим нещо празнично. Наближават коледните празници и след това Нова година. Има едно ястие, което в нашата страна е много популярно за тези дни и то се казва капама. Капамата е едно такова ястие, в което могат много продукти да бъдат променени. Затова, може би, колкото хора приготвят капама, има и толкова рецепти. Каква ще бъде капамата в този даден случай? Първо имаме месо. Месото е мариновано. Просто такова имам. Маринова го. То е свинско и телешко месо. След това имаме тънки наденички, един вид сурова наденица. Имаме бахур, два вида сушени наденици и кървавица. Това са месните продукти. Разбира се, без капама, без зелен е капама. Ето зелката, голяма зелка, която ще ползваме. И помощните продукти. Това е прас. В капамата се слага ориз, по принцип, но ние ще заменим ориза с киноа. Това е едно, че е модерно, второ, че е по-полезно, четвърто е по-интересно. Така, имаме сладка чушка на кълцана, имаме червен пипер, достатъчно количество, черен пипер на зърна, бахар, лют червен пипер, дафинов лист и две чушки средно люти. Разбира се, трябва да отбележа, това е много важно, че капамата се приготвя в традиционния съд, наречен гювеч или гарне, кой както иска да го нарече. Така, това е нашия съд, в който ще приготвяме. Започваме приготвянето на капана с обработката на зелето. Преди да започнем с обработката на зелето, искам да допълна някои от компонентите, които забравих да спомена преди малко. Това е, че ще ни трябва гъша-мас. Може и свинска, но в случая имам гъша, която е по-добра, и растително масло. Така, да започнем с обработката на зелето. Така, зелето вече е листо по листо разделено. Защо го разделихме, ще разберете след малко. Сега бих искал да ви кажа нещо по-различно от темата, което всъщност може да ви бъде от полза. Как да нарежете салата зеле по такъв начин, че да бъде приятно за окото, лесно за ядене и просто много добър начин. Зелето може да престои в хладилника достатъчно дълго време, дори седмица. Значи, разтваряме листа. Ако има голямо парче от дебело, се изхвърля. Така. След което взимаме следващото листо, то се слага на другата страна. Значи, махаме кочана, изрязваме го. Ето е по-дебел, безмислено е. Така, след което взимаме следващото и го слагаме пак на предната страна. Хубаво е, големите листа трябва да бъдат логично, трябва да бъдат отдолу. Навивате тези листа, наредени едно върху друго, ги навивате плътно на руло. Взимате нож и почвате да режете на тънко, като спагети. Така, да речем, че това зеле го режете за салата. Взимате, да речем, половината от това количество и го изтискате. Изтискате го добре, да не остане вода. Така, и от него се получава една такава топка. Слагате капака
и оставате топките да си стоят в хладилника. Веднага, ако искате, или може на другия ден, или по-нататък през седмицата, просто ви се иска салата от кисело зеле. Взимате една топка и просто я раздърпвате в чинията. Така. Ако се наложи, още една топка взимате и нея просто разпилявате, разтваряте така, както е нарязан. След което слагате малко червен пипер. Така. Кой колкото обича. Добавяте зехтинче. И имате една чудесна салата. Погледнете. Погледнете каква салата. Искам да ви кажа, че много хора режат зелето, киселото зеле на салата на едни такива парчета, които все едно прасета или патици ще го ядат. Това не е приятно за окото, не струва големи усилия, удобно е. Препоръчвам ви да опитате и когато ви трябва да режете зелето така, ще останете много доволни. Продължаваме да режем зелето, не за салата, а за капама. За това може да оставим някои от кочаните, дебелите части, и да режем зелето малко по-едро. В зависимост от това дали зелето е солено, ще преценим дали ще го изтискаме или ще го сложим без да го изтискаме. Това зеле не е солено, така че няма нужда да се изтиска. Приготвили сме се за топлинна обработка. Това е гъшата маса, от която ще сложим една лъжица, след което ще сложим и малко олио, в което ще запържим пръзът. Може вече да сложим зеле и киноата. Сложихме и нея. Тя е предварително изкисната и измита 6, 7, 8 пъти, защото по нея има сапунини и горчи, за да не горчи. Последното нещо, което сега ще сложим, е червения пипер, част от него, бахар, няколко зърнца, и черен пипер. Така, време да почнем да редим капамата в нашия гювеч или гарнир. Много хора, които правят капама, слагат на дъното зеле. Аз обаче ще сложа месо. Месо телешко, месо свинско и дори се оказва, че има и пилешко филе. Всякакво месо слагаме на дъното. Зелето вече уплътнихме с киноата и аз мисля да сложа още малко киноа,
така като пласт отгоре, за да се усеща, че има. Така, идва ред на наденичките. Слагаме първо наденица с прас. Другите, това е сушена наденица, която ще се получи добре, когато се накисне в капамата и омекне. По средата ще сложим кървавицата, която всъщност не е точно кървавица, защото кръв в нея няма, но има такива продукти заложени. Така. Още няколко такива колбасчета, които да сложим. Да намериме местенце. Така. Това ще дойде тук. И това ще дойде тук. Така, стигнахме втория пласт месо. Трябва сега отново да сложим зеле. Така, втората порция зеле е сурово. Него не го подгряваме, не му слагаме прас, нищо, само подправки сложихме и с подправките го разбъркаме, защото иначе няма как да се овкуси. И така, тъй като се оказа, че остана свободно място в нашия гювеч за капамата, реших да сложа още малко месце. Това е свински врат. Така. Което няма да бъде излишно. Слагаме тези парченца свински врат. И за вкус слагаме пушени ребра. Ги слагаме в края. Пушените ребърца ще дадат много добър вкус. Перфектна наистина. Сега остава да сложим двете чушчици. Другото, което трябва да сложим, това са завивните листа. Ако нещо се случи и вземе да загори нашата капама, да изгорят листата, а не това, което е под тях. Малко мазнинка отгоре, която ще се стопи. Нищо не сме сложили сланина, нямаме нищо мазничко. Затова тази гъша мас ще дойде екстра. Чаша вино. Задължително. Така. И не на последно място ще сложим няколко лъжици от зелевия сок. Защото аз пробвах, зелето не е кисело, сока не е кисел. И вместо да сложим вода, ще сложим малко от зелевия сок. Така. Това е всичко, драги приятели.
Здравейте отново! Вече са отминали повече от 5 часа, откакто нашата капама беше във фурната. Вече е готова, дори леко не толкова гореща. Дойде време за дегустация. Да видим какво има вътре. Така, виждате колко добре се е запекло зелето отгоре. Прекрасно. Така, отдолу мръвчетите. Сега ще разкрием да видим къде какво се е получило. Отстраняваме чушката. Вече не ни е нужна. Чушка. Колкото по-надолу отиваме, толкова по-сочна ще бъде капамата. Така. Ето вижте как месото се отделя от кокала. Това са ребърцата. Погледнете. Погледнете каква красота. Отиваме по-надолу. Ето го вече пласта зеле. Зеленство. Продължаваме надолу. Виждате, това е пласта, в който има наденички и киноа сварена. Така. Ето отново. Зеле с киноа, наденичка. Виждате, дори има друг цвят. Виждате вече, това е месото от дъното на... Това е свинско месо. Тук да извадим още едно овченце. Ето какво извадихме от гювеча с капама. Значи тук имаме пушени ребра. Това е месото не отгоре, изпечен врат свински. Това са наденичките от втория ред. Това са парченцата месо от дъното. Тук имаме също наденички. Това е зелето с киноа. А това е от горния пласт зеле, което е несготвеното. Така, нека опитаме наред. Страхотно. Добре сварено. Невероятно. Така. Опитаме една наденичка. Сготвянето пише в устата. Така. И сега да опитаме едно ребърце. Вижте как излиза костта от реброто. Пушено ребро. Невероятен вкус. Да опитаме и горното зеленце, това, което е без киноа. Страхотно. Искам да ви кажа, че дори е леко лютичко това зеле. Пикантно. Искам да ви кажа, че нищо по-добро няма за един празник като Коледа или като Нова година. Едно такова ястие, един голям гювеч на масата, много хора около него и всички са доволни и щастливи. Желая ви весели празници, до нови срещи, бъдете здрави!